Храмове, гробници, театри, улици. Всичко е издълбано в самата скала. Кой е направил това чудо? Народ, за който днес знаем сравнително малко, набатейците. Господарите на водата на батейците били търговци, но и инженери. Те контролирали ключовите пътища на кервани, които свързвали Арабия, Египет и Средиземноморието. Благодарение на тях, подправки, благовония и злато преминавали през пустинята. Но най-голямото им богатство не било златото. Било е водата. В свят, където водата е по-ценна от всякакви пари, набатейците измислят начин да я събират, съхраняват и управляват. Те изграждат сложна мрежа от канали, акведукти, резервоари и цистерни. Всеки дъждовен сезон водата се улавя и се отвежда в огромни подземни резервоари, издълбани в скалата. Оттам тя се разпределя внимателно към градските райони и земеделските площи. Резултатът? Петра е процъфтявала насред пустинята. Там, където нищо не би трябвало да расте, набатейците създават оазис. Техният контрол над водата е бил абсолютен. Това е била тяхната суперсила. И наистина, за векове Петра е била непревземаема.